преднина от над 15 000 гласа, партия Има такъв народ е победител на предсрочните парламентарни избори. Първи реакции на президентството и кабинета след изборните резултати. Служебният премиер с критики към партията на Слави Трифонов заради липсата на диалог с избирателите. Жертва на най-мащабните антиправителствени протести в Куба. Това са обедните новини на БНТ в сряда. Добър ден! Окончателно Има такъв народ е първа политическа сила на изборите при обработени 100% от протоколите. Разликата с ГЕРБ СДС е малко над 15 600 гласа. Ето как се разпределят и процентите. Има такъв народ събират малко над 24% от гласовете. Коалицията ГЕРБ СДС е с 23,5%. Гласовете на третата партия БСП са 13,3%. Четвърта сила е Демократична България с 12,6%, ДПС са с 10,7%, а Изправи се мутри вън с 5,01%. В брой гласове данните показват, че точно 15 659 гласа е разликата между Има такъв народ и ГЕРБ СДС. Формацията на Трифонов печели изборите с над 657 800 гласа. За ГЕРБ СДС са гласували над 642 000 души. БСП остава трети с над 365 000 гласа. За Демократична България са гласували над 345 000 души. ДПС са подкрепени от 292 000 избиратели, а Изправи се мутри вън получават над 136 000 800 гласа. Въпросът дали Има такъв народ ще успеят да съставят правителство остава отворен, след като те направиха предложение за кабинет с премиер Николай Василев. Повечето парламентарни партии не заявиха подкрепа. Крайният срок за обявяване на официалните резултати и разпределението на мандатите в 46-то Народно събрание е в четвъртък. И към политическите реакции след изборите, служебният премиер Стефан Янев с първа критика към партията на Слави Трифонов заради липсата на диалог с избирателите. Янев коментира и организацията на изборния процес, но повече подробности ще разберем сега от Ирина Цонева. Добър ден! Премиерът Стефан Янев благодари на всички отговорни институции за провеждането на изборите и заяви, че е изпълнена най-важната задача, а именно вотът да бъде честен. Вижте още! Стефан Янев е на мнение, че до голяма степен с организацията на изборите служебният кабинет е преодолял и големите страхове и критики, свързани с машинния вот, както и купуването на гласове. Имахме един спокоен изборен ден с минимум напрежение и констатирани проблеми. Янев коментира и ниската избирателна активност на вота в неделя, като посочи, че тя едва ли се дължи само на лятото. Нееднократно съм заявявал, че политическата апатия е опасно явление и политическите партии трябва да работят повече, за да ангажират пълноценно българските граждани към участие в демократичния процес. Служебният премиер остро критикува и поведението на партията победител Има такъв народ след вота. По думите му е недопустимо в една демокрация политическа сила да отказва да комуникира с избирателите си. Това посочи още Янев е призне не само на ниска политическа култура, но и на тотално неразбиране на политиката като процес, поведение и действие. Недопустимо е да отказваш и отричаш политическо взаимодействие, да пренебрегваш базови принципи в това отношение. Затова и служебният премиер отново подчерта важността на изграждането на ефективно и устойчиво парламентарно мнозинство с капацитет да изработва и налага стратегически решения по ключови въпроси. Не случайно подчертавах, че политиката е за истински политици и визионери, за хора, които имат качество да предлагат устойчиви и дългосрочни решения за проблемите на обществото. В ситуацията след вота Стефан Янев вижда пълна липса на ясна политическа визия какво и защо трябва да се случи. Каза също, че се търсят бързи политически решения, без осъзнато за последствията и без ясна стратегия за напред. Служебният премиер призова българските граждани да следят много внимателно политическия процес и да продължат да бъдат активни и да отстояват своите права, защото по думите му, техният политически ангажимент не свършва с деня на вота. Ирина Цонева с акцентите от Министерския съвет.
Реакция след изборите и от президентството. Вицепрезидентът Илияна Йотова заяви, че България има нужда от стабилно правителство, което да продължи линията на служебния кабинет за връщане на държавността, законността и икономическото развитие. Йотова определи като екзотично предложението настоящият служебен кабинет да стане редовен. Вицепрезидентът Илияна Йотова очаква в следващите дни да надделее разума и новият парламент да излъчи редовно, стабилно правителство. Правителство, което трябва да продължи линията на служебния кабинет за връщане на държавността, за законност и за правила. За икономическо развитие бяха направени първите стъпки, големите инвестиции. За това България да депозира своя план за възстановяване, да успее да го защити в Европейската комисия. Предизвикателства, които далеч надхвърлят партийния егоизъм. Убедена е, че това очакват и българските граждани. Ако партиите отново се затворят в себе си и решат да отидат на трети вариант, т.е. на още едни избори през тази година, няма да бъдат разбрани от българския народ. В това съм убедена. Според Йотова, нов служебен кабинет не е добър изход за България. А за идеята сегашното служебно правителство да стане редовно, каза. Продължаваме с екзотичните предложения, но аз смятам, че всяка една политическа формация, когато е тръгнала към избори, трябва да си поеме отговорността и да бъде готова да съставя кабинет със своите експерти и със своите виждания. Ниската избирателна активност да бъде сериозно анализирана, призова вицепрезидентът. Дълбоко не вярвам, че машините ги спряха, че ги спря ваканцията, отиването на море. А се задава един друг голям въпрос. Дали пък хората не намериха за кой да гласуват? Илияна Йотова определи като фалшиви новини обвиненията на ГЕРБ, че президентът влиза в задкулисни игри с Има такъв народ, а Бойко Рашков умишлено работи срещу ГЕРБ. ГЕРБ в този час дават брифинг. Нека да чуем и акцентите от него. За съставяне на правителство. Той е в очакване. Той се умолява. Той чака. Той желае. Той го иска. Само че на 13 юли, вече пред BTV, Христо Иванов казва: предложението на Има такъв народ за правителство е шокиращо за страшно много хора като съдържание. Персонален състав. Да се върнем към реалностите и здравия разум. Може би е въпрос на тежка загуба на връзка с реалностите. Умолявам ви! Ходи клеча пред президентството, са умолява, плаче Слави Трифонов. Айто, какво е казал Борисов? Да проверите на 30 юни 2021 година. В село Вълнари. Може не знаете къде. Но хубаво е, че по Фейсбук се излъчва от всякак. Когато българите осъзнаят, имал съм предвид и Христо Иванов, и Майя, и Хаджигенов, също като мен са българи. Кой стои зад Слави Трифонов, ще бъде късно. Това е казал Бойко Борисов. А в Дулово същия този е казал, на 3 или на 5 гласа ще прехвърлят на Слави Трифонов. Затова трябва да гласуваме много, нашите да са повече гласове. И ако видите, особено в смесените райони, как ги наричаме, как са преливани на гласове на Слави Трифонов и от коя партия, ще се върнете на моето изказване, кой стои зад Слави Трифонов. Чухте част от брифинга на ГЕРБ с коментари за вота. Повече подробности може да разберете и на нашия сайт. Процедурата за съставяне на правителство все още не е задвижена, напомниха конституционалисти в сутрешния блок на БНТ. Избори 2 в 1, президентски и нови предсрочни парламентарни, може да има, но това ще стане ясно едва след първото заседание на 46-тото Народно събрание. Обявения проекто кабинет на Слави Трифонов не е начало на процедурата за съставяне на правителство. Тя ще започне с връчването на мандатите, напомниха конституционалисти. Предстои да бъде свикано Народното събрание и едва тогава започва конституционната процедура. До сега имаме някакви такива предварителни политически заявки и само политическо говорене. Но процедурата трябва да започне с конституирането на новия парламент.
След завъртането на рулетката с мандатите ще стане ясно има или не възможност за съставяне на кабинет. Едва тогава вече можем да кажем, че сме в хипотеза, в която има или няма възможност да се състави правителство и разбира се да бъдат насрочени президентските избори, защото според мен те са определящи за развитието на процедурите след това. Президента не може да бави до безкрай връчването на мандатите, за да се стигне до избори 2-1 през октомври или ноември. Ако някой мисли, че президент при настоящата ситуация може да бави процедурата за формиране на правителство в тези три последователни опита, ако се стигне до три, разбира се, и да се докара до 22 октомври, няма да стане. Ако има избори 2-1 през октомври, въпросът е колко машини ще трябват. Ще се наложи да закупим или фирмата Smartmatic, която ще работи само за България. Майтап се, разбира се. Или ние просто трябва да сложим две машини във всяка секция. Едната ще се гласува за както парламентарни по две избори, на другите за президентските избори. Иначе какво означава? Две бюлетини на една машина. 46-я парламент трябва да насрочи и президентските избори, иначе страната рискува конституционна криза, т.е. средата на август. Изборният процес при нас трябва 60 дни. Следователно, ако датата е 22 октомври, смятате 60 дни назад, т.е. тогава трябва да има решение на парламента за насрочване, защото иначе не може за 40 дни да се проведе кампанията. След като Централната избирателна комисия обяви официално окончателните резултати и мандатите, ще се задвижи процедурата по конституция за свикване на парламента на първо заседание. Продължава разследването на тежкото убийство от вчера следобед в столичния квартал Бояна. Жена на около 60 години почина от тежка травма на главата след удар с тъп предмет. За 24 часа са задържани трима души, единият от които е с присъди за убийство и средна телесна повреда. Според източници на БНТ, мъжът с присъди е живеел на семейни начала с жертвата. Чантата ѝ е открита в близост до местопрестъплението, като в нея е бил и мобилният ѝ телефон. Според разследващите, престъплението не е с цел кражба. 43-годишна жена от Сухин дол е задържана за убийство, извършено в Габрово в събота. Убитият мъж е на 68 години. Какво още се знае по случая, ще разберем от Зорница Илиева. Добър ден! Добър ден! Намираме се в Габрово. Става въпрос за сигнал, че в апартамент на улица Скобелевска, това е в центъра на Габрово, е намерено тялото на този мъж. Той е на 60. Установено е, че е на 68 години. По тялото му също са установени следи от насилие. По случая е задържана жена от Сухин дол, която е съпричастна към извършеното тежко престъпление. При извършената аутопсия също е било установено, че смъртта е настъпила следствие на съчетаване на множество травми, черепно-мозъчна, лицева и гръдна. Жената е задържана за 72 часа по случая образувано до съдебно производство. А ние отиваме към адреса, за да разберем подробности по случая. Ще следим в следващите емисии новини. Благодарим, Зорница Илиева от Габрово. Двама души са починали при катастрофа при разклона на видинското село Рубци тази сутрин. Сигналът за инцидента е подаден малко преди 8 часа. Сблъсъкът е станал между два леки автомобила, които след удара са излезли от платното и са се преобърнали извън пътя. На място е загинал 82-годишният шофьор на единия автомобил. 72-годишната му спътничка е откарана в болницата във Видин, но малко по-късно е починала. Шофьорът на другия автомобил е без сериозни наранявания. Освободен е след медицински преглед. Разследват се причините за катастрофата. Темите от света. Първа жертва на антиправителствените протести в Куба. 36-годишен мъж е загинал при сблъсъците с полицията. Над 100 души са арестувани по време на антиправителствените демонстрации. Сред задържаните има журналисти, режисьори и артисти. Куба, каквато света не е виждал. Полицаите се измориха да разпръскват протестиращите с камъни, извадиха оръжията и започнаха да стрелят. Имаше ранени, един мъж загина. Според държавните медии, починалият мъж бил част от група, атакувала правителствени сгради в Хавана. Хората крещяха: долу президента Диас Канел, долу комунизма, свобода за хората на Куба. Искаме лекарства, искаме храна. Това крещяха хората.
След масовите арести, близки и приятели отчаяно търсят информация за съдбата на задържаните. Удариха брат ми, след това го отведоха. Ходи в полицейското управление, но ми казаха да се върна на следващия ден. От тогава нищо. Не съм спала, майка ми е зле, едва не получи сърдечен удар. Кубинският президент обвини Съединените щати за безредиците и упрекна протестиращите, че предават кубинската революция. Но не всички в Куба одобряват протестите. Това, което правят, е грешно. Аз съм последовател на Фидел и ще умра за това. Не съм съгласна с протестите, няма логика в тях. Тук съм родена, тук ще умра. Расте подкрепата за протестиращите извън границите на Куба. В Майами демонстранти блокираха основни пътища, за да изразят солидарността си. Латинска Америка реагира с смесени емоции на антиправителствените протести в Куба. Докато едни подкрепят демонстрантите, други упрекват Съединените щати, че се намесват в политиката на страната. Разрастват се безредиците в Република Южна Африка. Загиналите вече са над 70. Задържани са повече от 1250 души. Безредиците започнаха като демонстрации срещу влизането в затвора на бившия президент Джейкъб Зума. Постепенно обаче те прераснаха в бунт срещу бедността и неравенството в страната. Демонстранти штурмуват супермаркети и складове за храна. Заради грабежите много магазини, бензиностанции и държавни институции са затворени. С публика и внушителен парад Франция отбелязва Деня на Бастилията. 5000 военни преминават по Шанзелизе. В парада участват над 70 самолета, 25 хеликоптера, повече от 220 военни машини. 25 000 души наблюдават парада от трибуните. Те трябва да представят здравен паспорт, с който да потвърдят, че имат вакцинация или отрицателен тест за COVID. Миналата година заради пандемията парадът на Шанзелизе беше отменен. В ограничен кръг националният празник на Франция беше отбелязан на площад Конкорд. Виждате картина на живо от Париж. Около 35 000 граждани на Република Северна Македония имат право да гласуват в област Благоевград, защото имат българско гражданство и адресна регистрация предимно в селата от региона. Нито един от тях обаче не е гласувал на парламентарните избори в неделя. В избирателните списъци в Благоевградското село Рилци има 790 местни жители и около 2500 северномакедонци с българско гражданство. От избирателната комисия смята, че трябва да се намери решение на проблема с северномакедонците, които никога досега не са гласували. Те нямат интерес, според мен. Защо ги водиме в тези списъци? Защо печатиме тези бюлетини? Защо ще ги носиме тези бюлетини, като на всички ме ясно, че те няма да дойдат да гласуват? Според Зашева, заради големия брой на жителите с двойно гражданство, данните на избирателната активност не са обективни. Процента на гласували на местно население, аз ги изчислих, са 35% от имащите право на глас. А когато ги изчисляваме върху общата бройка, са около 8%. И после казваме, у нас избирателната активност е малка. Хората в Рилци не са изненадани, че нито един от северномакедонците не е дошъл да гласува на парламентарните избори. Те се регистрират в селата на Благоевградска област, но никога не са живели тук. Техната регистрация е била, така съм дочул, във връзка с техните деца, понеже техните деца искали да учат в България. От пролета в Рилци е в ход процедура по дерегистрацията на над 3000 граждани от Република Северна Македония, които имат и българско гражданство. Ако тя обаче не приключи до следващите избори, имената им отново ще бъдат в списъците. Новият кмет на Благоевград Илко Стоянов положи клетва днес на тържествено заседание на Общинския съвет. На 4 юли Стоянов спечели частичните кметски избори, като 56% от хората в града гласуваха за него. На церемонията символично му беше връчен ключа на Благоевград. А на 19 юли официално новият кмет ще обяви своя екип и основните си приоритети. Кметът е работник, той работи като всички останали. Почвам да се запознавам с текущото състояние на общината. Другото е визия, която съм заложил за развитие на общината. Визията е визия, затова се казва, защото ще бъде дългосрочна. Трябва да работим по проектната готовност на общината, трябва същевременно да работим по текущите работи, по проблемите на гражданите. Кметът трябва да намери баланс между всички тези неща.
Недоволство в Пловдив заради разбит път. Потърпевши са над 1500 представители на фирми, които се намират на Рогошко шосе. Какви са исканията им, ще разберем сега от Галена Паскова. Здравей! Здравейте от Рогошко шосе. Десетки дупки, някои от които са с дълбочина до половин метър. Изключително много прах и невъзможност да бъдат обслужени компаниите и техните потребители. Такава е ситуацията на обслужващата улица на Рогошко шосе. От години хората искат ремонт, това обаче не се случва, тъй като финанси няма. Повече за ситуацията вижте. Проблема е, че вече от 2013-2016 година този участък, по който минахте и вие, не може, не подлежи на поправка, на нещо. Ние нямаме отговори от управа, от градската управа и общо взето гласовете ни са гласове в пустиня. Постоянно се нанасят щети на техниката. Пукат са резервари, чупат са броми. Постоянно имаме щети по техниката, плюс товарите. Ние губим клиенти заради повреди по товара. Най-вероятно ще говорим с колегите от международния транспорт и мое поведение към гражданско неподчинение. Това не се издържа вече. Потърсихме за коментар община Пловдив. Оттам обаче отказаха да застанат пред камерата ни и също да изразят позиция. От документацията, която е изпратена до потърпевшите фирми, става ясно, че евентуален цялостен ремонт на Рогошко шосе, както и обслужващата улица, която свързва Рогошко шосе с съответно булевард Марица Север, би могла да бъде извършена след включването на този проект в финансиране по оперативна програма Региони в растеж. По наша информация, цялостната реконструкция би могла да струва над 7 милиона лева. Такава е ситуацията тук. Галена Паскова, благодарим за информацията. Осло забранява каране на споделени електрически тротинетки през нощта. Мярката е заради зачестилите произшествия. Миналата седмица норвежки лекари предупредиха за значително нарастване на катастрофите с електрически тротинетки. Осло. Рая на електрическите тротинетки. Поне до сега беше така. Норвежката столица отдава под наем 30 000 возила от този тип. От септември обаче броя им трябва да бъде ограничен значително – до 8 000. Не знам, и сега е трудно да си намериш свободна тротинетка, а и много хора са предплатили. Освен това, от септември електрически тротинетки няма да могат да се наемат след 23 часа. Много съм изненадана. Това е лошо политическо решение. На практика с него постепенно ще бъдат премахнати тротинетките в Осло и това е много тъжно. Ограничава се и разрешената максимална скорост от 20 на 15 км в час. Според мен решението е добро. През юни всеки ден по 14 души са посещавали болница в Осло заради инциденти с електрически тротинетки. Според статистиката, от началото на годината в норвежката столица са регистрирани 856 случая на наранявания при каране на електрически тротинетки. 57% от инцидентите са станали между 23 и 5 часа. Това налага и въвеждането на вечерен час за използването на тези превозни средства. Властите твърдят, че не искат да забраняват електрическите тротинетки, а само да спрат използването им от пияни хора. Но дали това е най-правилното решение? Жителите на норвежската столица ще разберат през следващите месеци. Италия забрани влизането на големи кораби в лагуната на Венеция. Решението беше взето с нощи на правителственото заседание. Ограниченията влизат от 1 август. Забраната се отнася за кораби, които са с вместимост над 25 000 тона, с дължина над 180 метра или с височина над 35 метра. Законът предвижда да се създаде фонд за изплащане на компенсации на компаниите, които ще пострадат от ограниченията, както и на техните служители. Още новини следете на нашия сайт bntnews.bg. Хубав и слънчев ден!